И така атака. Чува се. Знаеш как ще падна сега тук? И ето го. Вола. Вола. Синия двир го намерихме. Иха, че е красиво. Красиво е. Къде се минава? Ами от тук отгоре. Тук можеш лято да се къпиш, идеално е, погледни. Разкошно може да се плува. Ръска шутийка. Топла водата, идваме на плаж тук. Айде по баричката, по пътечката. Там не можеш да минеш, бе, Диди. Ще паднеш. Айде, минай. Минавай да те видя, давай. Минава ли са? Колко тупни ще да вземем в котел, чак ще намерим. Не са ли минава, бе, Ваня? Я? Тук е малко стръмно, да. Да не паднеш, ако искаш върни се. Стръмничко е тук, да. Айде да видим. Братска помощ. Внимай да не се хлъзнеш. Препятствието е преминато на 50%. Оператора да видим. Може да мини.